Сред игрите бяха скачаща топка, събирай бързо есенни листа, рали състезание, подреди числовата редица и други. Надпреварите между участващите групи бяха изключително оспорвани. Децата направиха и демонстрация по спортна гимнастика. Спортните празници в детската градина са много-много желани от децата. Може би от след дядо Коледа, където очакват подаръците, тук е най-голяма емоцията. С много желание се подготвят, участват подготвителните групи, за това, защото са по-големи и по-могат да формират състезателния дух. Асистенти на децата по време на състезанията бяха героите Пипи Дългото чорапче, Мини Маус и Капитан Америка. Имаше и още един любим герой, с който организаторите изненадаха мълчуганите. От спортния празник всички си тръгнаха победители с медали и награди.